Искам да дойде ден, в който българите, говорейки помежду си, няма да споменават своя негативизъм, няма да става въпрос за това какво не им харесва, ще се чувстват по-щастливи и ще вярват, че нещата могат да се случват. Определено мисля, че човек не трябва да спира да мечта и да работи за мечтите си, да се случват. Аз наскоро си мислех, всъщност какви са били моите мечти преди известно време. Мислех си, сетих се за почти всички от тях и в един момент установих, че те всичките са се сбъднали. Обаче, когато съм си мислил за тях, аз не съм подхождал да не вярвам, че това може да стане. Винаги съм си мислил, защо пък да не стане. И като крайен резултат, няколко години след това установявам, че нещата, за които съм мечтал, са се случили. Миналата година бях на гости при приятели в Кения и беше много хубаво. Имаше океан, рифове, черни хора навсякъде, екзотика голяма. Един ден, не знам как се случи, решихме, че тези големи риби, които виждаме в клуба по морски риболов близо до брега до един от хотелите, и ние може да хванем такава. И с Ели, Пепи и аз, разбира се, си наехме една лодка. Спазарихме толкова ефтино, че чак се съмнявахме дали е вярно всичко. Ставаше въпрос за примерно половината от цената, която се предлагаше на западните туристи там, а те като местни успяха да докарат доста добра цена. И за да сме сигурни, че всичко е окей, много пъти питахме: а добре, а сандвичи ще имаме ли докато се возиме? Да, ще има сандвичи. А напитки? Да. А бира? Да. И след малко пак: бира да не забравиш? Не. Капитана на лодката казаше: няма да забравя, нищо няма да забравя. Лодката беше абсолютно професионална. Тя беше точно за морски риболов, дълбоководен океански риболов. Тръгваме ние и в този момент вече като тръгнахме, аз се сетих, че всъщност не ми става лошо от голями вълни. Имаше вълни, които може би да ги сравнявам с големината на лодката. Не, че имаха гребени, но просто като обем наистина бяха огромни. Аз за първи път попадах в океан и въпреки твърденията на капитана, че няма голямо вълнение си имаше за моите стандарти. И така до един момент, до който не се хвана и първата риба, която беше наистина огромна, 20 кг баракуда, която вече като бях пребледнял и е добре, че не бях ял нищо сутринта, с голямо нежелание се пазаряхме с моят приятел Пепи, кой ще вади сега тази риба от океана, при положение, че сме отишли на морски риболов. И така, може би едно от най-хубавите преживявания тогава, което ми беше в Кения, ми е на кантар дали е най-хубавото или най-лошо, защото не си спомням скоро да съм си плащал толкова скъпо за нещо, което толкова зле ще се чувствам. И накрая вече, когато се връщахме, се сетихме, че ние не сме пили бира, нито напитки, камо ли сандвичи да ядем. Исках да уча компютри. Влезнах в Технически университет
Завърших го. След това съм работил започнах да работя в една компютърна фирма, където и аз не знаех точно какво работя, но бързо осъзнах какво искам да правя, да се занимавам с създаването на уебсайтове, в създаването на първите неща в българския интернет. След това започнах да работя в такава фирма, като паралелно на това съм участвал в няколко от първите български по-големи интернет проекти. Някъде по това време започнах да се занимавам и с издаването на тези малки книжки. По това време се консултирах и с доста от хората, които от много време се занимават с издаване на книги. Мнението, което чух от тях е, че съм луд. Значи, ако ви приличам на луд, били са прави. Те смятаха, че такова нещо в България не може да се продава, че това е абсолютно безумие някой да си дава парите, да прави такива джвъчки, цитирам, защото формата на най-големите книжки, които в момента издавам, тогава за нашия пазар беше наистина много мини. Такова нещо не съществуваше на пазара. И окото на потребителя ги виждаше наистина като много малки. Дори срещах изключително големи трудности да намеря къде да се произвежда такова нещо, защото се считаше, че е толкова малко и трудно за производство, че е почти невъзможно. Стигнах до идеята да потърся варианти за правенето им извън България на книжките. Стигнах до Сингапур, една печатница в Сингапур. Никога не съм виждал тези хора, но искам да им благодаря много. С тях работя прекрасно. Когато получих за първи път пратка от тях с книжки, отворих кашона и вътре видях все едно, че има бижута, не книжки. Работата с печатницата в Сингапур ми позволява да бъда спокоен за качество, спокоен за срокове, да знам, че обещаното се спазва, да бъда спокоен от гледна точка на документи, легалност на всичко, което е много важно според мен за съвременния бизнес. Всъщност майка ми е човек, който ежедневно се занимава и работи с тези продукти, контактува с търговците, получава обратно мнение от клиентите, помага ми с идеи в работата. Моята работа е по-скоро организаторска. Аз комуникирам, занимавам се с документи и измислям идеите и възлагам работа на дизайнерите, които по някакъв начин се мъча да им създам впечатление, да им създам моята представа как искам да изглежда продукта, на каква тема да бъде и какви елементи да включва в него. Съдържанието вътре, което е в тях, аз успявам да го събирам от мои записки от годините, които съм събирал, от най-вече интернет, след това като източник. В интернет, както знаете, има всичко. Тези мисли са популярни. Единственото, което е предимството на интернет, че могат да бъдат търсени и намирани доста бързо, без да се губи време. Иначе могат да бъдат намерени на много други места. Прави ми впечатление, че едните заглавия се купуват от един тип хора, другите от друг тип хора, но като цяло едните заглавия са по-продаваеми, отколкото другите, което ме кара да си мисля, че това е свързано пряко с отношението на хората към книжките, това, че те са за свободно време. Примерно книжката за работата не се търси много, колкото и да е интересно, нали? Има много интересни неща, свързани с работата в нея. Не става въпрос за работа, става въпрос за най-тъпчийски неща, свързани с работата, с друг поглед върху работата. Дори част от мислите, които са споделени вътре, са на тема как да гледаме на работата като нещо излишно и въпреки всичко книжката за работата не се харесва толкова често, колкото примерно книжката за секса или книжката за мечтите, за любовта. Аз съм по-скоро компютърджия, не съм толкова издател. Стремя се да бъда в крак с новите информационни технологии, компютърни технологии. Точно и заради това книжките са по-скоро семейен бизнес и майка ми се занимава цялото си време с тях. Аз смятам, че никога няма да съм най-добрият издател в България и при положение, че имам компютърно образование, което изисква ежедневно да се отделя време за дообразоване, за развитие на уменията,
мисля, че е по-редно да отделям там повечето си усилия и да бъда също така добър и в тази сфера, не само в издаването на книги. Освен книжките, издаването на книжките и ежедневната ми работа с компютри, имам интереси, свързани с фотографията. Напоследък фотографията стана много популярно хобби. Преди 3-4 години с приятели основахме или направихме, мога да кажа, най-голямото фотографско онлайн общество, което съществува в момента в България, Фотофорум. Значи, в момента там има над 40-50 хиляди регистрирани потребителя, като 17-18 хиляди от тях са автори на фотография. Те участват в общи изложби, които са след определени конкурси на различни теми. И така доста стана популярна фотографията. Аз, тъй като тя ми е хоби, смятам, че не съм най-добрият фотограф, по-скоро тя ми е за забавление. И затова каквото можах, направих, за да може хората да развиват уменията си, като фотографските си умения, да споделят творчеството си, да споделят мислите си, изобщо да контактуват един с друг. Картичката е един жест, който не може да се замени с електронна картичка. Знаете, че началото на 2000-та година имаше бум на изпращането на електронни картички по имейл. Тогава с мои приятели бяхме направили дори първия в България сайт за поздравителни картички на български. И се оказа малко по-късно, година-две, че леснотата, с която може да изпратиш такова нещо, го обезценява, някакси го хвана и инфлацията. Тоест това, че е толкова лесно, аз не оценявам достатъчно, че то ми е изпратено от срещния човек. Получавам го, изтривам го и нямам спомен от него. Докато физическият продукт той остава оставен вкъщи на библиотеката, оставен на бюрото ми и винаги го виждам, напомня ми за другия човек. Ден с ден не си прилича. Споделете своята история, за да обиколи света. В края на годината TV България ще класира 10-те най-интересни истории, които ще останат в Златния фонд на Българската национална телевизия. А сега останете с програмата на сателитния канал TV България.